Преди много години живеел един беден селянин. Имал той 8 сина, които едва можел да изхрани. А ето, че му се родил и девети. Кръстил го Янко. Детенцето се родило мъничко, ала яко и пъргаво. То започнало да расте толкова бързо, че на 12-тия ден имал вече сила за 9 мъже и изглеждал като 12 годишен момък. Ето защо го нарекли силач Янко. Поживял Янко дома, пък един ден рекал на баща си: "Тясно стана вече за мене под тая стряха, ще ида по света, хората да видя, силата да си покажа." Сбогувал се с домашните си, метнал турбичката на рамо и тръгнал накъде му видят очите. Върви Янко, гледа, насред пътя затънал в калта коли, натоварени с желязо. Щурят се около тях коларите, не могат да ги помръднат от място. Помолили те Янко да им помогне. "Харно," река нашия момък, "ами да ми дадете толкова желязо, колкото мога да нося." Коларите се съгласили. Запретнал ръкави силач Янко, напънал се и самичък извадил колите на сухо място. Метнал един товар желязо на рамо. "Ще стане от него добра тояшка за мене," рекал той на очудените колари и продължи по пътя. Вървял, стигнал до една ковачница. "Ей, ковачо," провикнал се Янко, "можеш ли да ми изковеш от това желязо една тояшка? Ама да не ме измамиш, от всичкото желязо да я направиш." "Не бой се, няма те измами," отговорил ковача. Изковал той тежка тояга, само че половината желязо укрил. Подхвърлял Янко тогава тоягата към небето, паднала тя след един час се струшила. "Измами ме ти," рекал силач Янко и погледнал ковача страшно. "Пази се, с мене шега не бива, че зле ще си изпатиш." Оплашил се ковача, направил му тояга от цялото желязо. Подхвърлил я силач Янко към небето, върнала се тя подир 2 часа, разтрошила една канара, ала тя си останала цяла. "Добра е сега," рекал момъка, платил на ковача, нарамил тоягата и си тръгнал. Вървял, стигнал до една гора, а насред гората един мъж изтръгва из корен яки дъбаци, сякаш вади ряпа. "Хей, Скуби-дъб," викнал силач Янко, "хайде ела с мене да поскитаме по света." "Да дойда, само че първом да се преборим, да видим кой е по-силен." Почнали те да се борят. Силач Янко така ударил земята Скуби-дъб, че той чак подир 1 час дошъл на себе си. Побратимили се и тръгнали. Вървели, гледат се един човек на камара и ги чупи като сламки. "Ей, чупи желязо," викнал силач Янко, "хайде ела с нас да поскитаме по света." "Да дойда, само че първо да се преборим, да видим кой е по-силен." Почнали те да се борят. Силач Янко така тръщнал от земята чупи желязо, че той видял всички звезди под небето посред бял ден. Побратимили се тримата и тръгнали. Вървели, стигнали до столичния град. Отбили се в един хан да починат. Гледат хората омърлушени, шепнат си нещо с наведени глави. Поразпитали нашите юнаци ханджията какво ново вехто има из града. "Нищо добро," отвърнал ханджията. "Змеове отвлякоха и 3 дъщери на нашия крал. Той обещава, който му върне децата, зет да го направи половината кралство зестра да му даде." "Ама накъде отидоха тия змеове?" пита силач Янко. "Никой не знае. В далечната планина има една стара, престара гора. Там трябва да живеят тия," отвърнал ханджията. "Айде да си опитаме късмета," рекал силач Янко на побратимите си. Съгласили се те и на другия ден, натъпкали турбите с храна, па тръгнали да дирят змеовете. Вървели, стигнали най-сетне до она вековна гора, тъмна и страшна, тъкмо леговище на змеове. Построили се юнаците една колиба и се сговорили всеки ден 2 да преброждат гората, да дирят змеовете, а третия да стои в колибата и да готви вечеря. Първия ден Янко и чупи желязо тръгнали из гората, а Скуби-дъб останал дома. Заловил се той да готви каша. По едно време чува, че някой вика през комина: "Каша вариш, ама няма да ядеш."
Аз вече сварих кашата, отговорил Скобидъп, и ще си я изям с побратимите. А ти кой си и какво искаш? Изведнъж из огнището изскочило едно джудже, педя човек лак брада. Тръщнало то Скобидъп на земята, изяло всичката каша и избягало през комина. Дошли си вечерта Янко и Чупи Желязо, гладни и изморени. Какво си ни изготвил за вечеря? Питат те. Разправиха им Скобидъп своето приключение. Легнали си юнаците гладни. На другия ден останало дома Чупи Желязо. Както варял кашата, чул през комина, че някой се провиква. Каша вариш, ама няма да ядеш. Ти няма да ядеш, отвърнал Чупи Желязо, защото аз за другарите си ще я изям. Из комина изскочило пак същото джудже. Наложило здравата Чупи Желязо и след като изплапало всичката каша, избягало през комина. Върнали се на мъркване другите двама гладни, изморени. Чупи Желязо им разправил как и той е пострадал. На третия ден в колибата останал силач Янко и както варял кашата, чул през комина познатото гласче. Каша вариш, ама няма да ядеш. Каша варя и ще си я изям с другарите, отговорил нашия момък, а пък ти ни омръзна с твоите пакости. Я излез аз да те науча как се яде чужда каша. Мигом из огнището изскочил от джуджето, сграбчил го силач Янко за брадата и започнал да го друса, така че главата на пакостника се удрила ту едната стена, ту другата. Запищяло, замолило се то. Олеле, бате, пусни ме. Няма вече. Няма да те пусна, докато не ми кажеш къде се крият змеовете. Не знам, бате, пусни ме. Ще ти дам злато и сребро, колкото искаш. Не ми трябва твоето злато и сребро. Кажи ми къде са змеовете или ще ти оскубя брадата косъм по косъм. Вика Янко и друса джуджето. Ще ти кажа, всичко ще ти кажа. Пуснал момъка джуджето, то го повел към един дълбок дол и му показал голяма черна дупка. От тук се слиза на долната земя. Там живеят змеовете. Като изрекал тия думи, джуджето се хванало за брадата и димо да го няма. Надзърнал Янко в дупката, дълбока, дъното и не се вижда. Върнал се в колибата и започнал да плете въже. Вечерта тримата юнаци се наяли до насита и продължили заедно да плетат въжето. Такова въже изплели, че 3 дни трябва да ходиш, за да стигнеш от единия до другия край. На ранина, преди още слънцето да се покаже, силач Янко повел побратимите си към дола и им показал дупката. Входа за долната земя. Него се Скобидъп пръв да слезе. Спуснал се той по 1/3 от въжето, ама като почнали да налитат върху него змии, жаби и всякакви нечисти гадини, оплашил се, разлюдал въжето да го изтеглят. Влезъл подир него Чупи Желязо. Спуснал се до половината на въжето, оплашил се и той, изтеглили го. Сега било ред на силач Янко. Спуснал се той до самото дъно. Гледа, път се вие още надолу. Повървял по него, стигнал до един замък. Целия от червена мед направен. На сврачи крак стои и се върти. Тропнал нашия юнак 3 пъти стоягата си и замъка послушно се спрял. Влезнал силач Янко, гледа една мома с чудно хубост, седи и шие, а от очите й едри сълзи бликат. Добър ден, девойко, поздравил е Янко. Добър ден, юначе, отговорила оплашената мома. Как можа да дойдеш тука, гдето птичка не долита и човешки крак не стъпва? Аз съм най-голямата дъщеря на краля. Един триглав змей ме открадна и ме затвори. Бягай, че скоро ще се върне и ако те завари, ще те направи на парчета. Не се боя аз от него, отговорил силач Янко. Дошъл съм да те отърва. Ами ти кажи ми, как познаваш кога идва змея? Щом наближи, хвърля в двора тоягата си, която тежи 100 кила. В това време профучава тоягата на змея и паднала на двора, а той бил послан с медни плочи, а тя издумкала като 100 тъпана. Изтичал Янко на двора, грабнал я и я запокитил далеч. Разбрал змея, че чужденеца е дошъл в дома му и побързал да се върне. А принцесата надянала на Янковия пръст меден пръстен, що дава сила за 300 души. Ударил се силач Янко в юнашките гърди и викнал: дошъл съм змео, тебе да бия, невестата ти да взема. Излез ми само насреща.
Разлютил се змея, разфучал се. От очите му искри хвърчат, огнени пламъци устата му бълват. Били се до пладне. Сияч Янко вдигне змея, пък като го храснал, побил го в медните плочи до гуша. Само трите му глави още стърчат. Блещят се и пламъци бълват. Грабнал си Янко тоягата. Прас. Напита му направо главите. Затичала се принцесата, запрегръщала юнака, а той рекал: сега ще те прати при баща ти. Ама първо ми кажи къде живее онзи змей, където отвлече по-малката ти сестра. Принцесата взела една менна пръчица, замахнала с нея и мигом замъка се превърнал в червена ябълка. Скрила я та в пазвата си, а после му показала пътя за другия змей. Тогава Янко я отвел при дупката, привързал я с въжето и го разлюдал. Скуби дъпи чупи желязо, измъкнали принцесата на горната земя, а силач Янко тръгнал да дири средната кралска дъщеря. Повървял, стигнал до един замък, целия от сребро, стои на сврачи крак и се върти. Тропнал пак Янко стоягата си, замъка се спрял. Влезал нашия юнак в замъка, гледа втората кралска дъщеря, още по-хубава от сестра си. Седи шие и сълзи рони. Оплашила се тя, като видяла непознатия. Бягай, докато не се е върнал шестоглавия змей, че ще те направи на парчета. Не бой се, принцесо, аз освободих по-голямата ти сестра, дошъл съм и теб да отърва. В това време на двора, послан със сребърни плочи, изгърмяла като 100 топа тоягата на шестоглавия змей, която била тежка 200 кила. Грабнал я силач Янко, запратил я далеч, а принцесата надянала на пръстена на юнака сребърен пръстен, що давал сила за 600 души. Ударил се в гърдите Янко и викнал срещу змея: дошъл съм, змею, тебе да бия, невестата ти да взема. Излез ми само насреща. Разлютил се змея, хвърлил се срещу юнака. Били се чак до вечерта. Грабнал силач Янко змея, тъй като го храснал на почите, побил го до гуша в среброто, само с 6 му глави стърчат, блещят се и огън бълват. Размахал тоягата си момъка, напита направи 6 глави на змея, а принцесата от радост не знае какво да прави, само си бърши очите. Хайде сега ще прата при баща ти, рекал силач Янко, ама първо ми покажи пътя за онзи змей, който отвлече най-малката ти сестра. Принцесата взела една сребърна пръчица, замахнала с нея и мигом замъка се превърнал в сребърна ябълка. Скрила я в пазвата си, а после му показала пътя. Янко я отвел при дупката, вързал и нея, а побратимите му я изтеглили на горната земя. Легнал юнака да поспи сили да събере. На сутринта, още не развиделило се, тръгнал и достигнал до един златен замък, който се въртял на сврачи крак. Спрял го силач Янко, влезнал и намерил най-малката дъщеря на краля. Шия и сълзи рони, а била толкова красива, да и се не нагледаш. След като разбрала кой и защо идва, тя много се зарадвала. Надянала на пръста на малъка златен пръстен, що дава сила за 1200 души. Ето ти, че в това време профучала тояга, 400 кила тежала, паднала на златните плочи и изтрещяла като с гръмотевици. Запратил я и нея силач Янко на някъде и извикал на бой змея. А той имал 12 глави и от всичките змееве бил най-силен. Сграбчили се да се бият. Ударил силач Янко змея в земята, побил го до колене. Изскочил веднага змея, грабнал юнака до пояс, го натикал в златните плочи. Янко едва се измъкнал. Били се до среднощ. Най-сетне силач Янко се ядосал, че като го храснал, потънал змея до гуша в златото. Само главите му стърчат отгоре, блещят се и пламък бълват. Взел нашия момък тоягата си, да направил главите му на пух и прах. А младата принцеса се затичала, прегърнала юнака и нищо не му рекла, само горещо го целунала по устата. После превърнала замъка в златна ябълка и двамата отишли при дупката. Там Янко завързал принцесата и побратимите му я изтеглили, а после спуснали и нему въжето. Понечил момъка да се вържи и той, пък му хрумнало да изпита верни ли са другарите му.
Затова вързал един тежък камък и се отдръпнал настрани да види какво ще стане. В това време Скуби-Дъб и Чипи Желязо се сговаряли. Я да оставим силач Янко долу, защото иначе той ще се ожени за някой от кралските дъщери и ще получи половината кралство, а ние ще останем с празни ръце. Потеглили те малко въжето и го прерязали. Паднал камъка с грохот в краката на Янко. Разбрал той, че другарите му са измамни и тръгнал да броди по долната земя. Уморил се и полегнал да дремне под едно голямо дърво. Изведнъж през сън чува писък. Скочил и погледнал нагоре. По дървото голяма змия се вие към едно гнездо. Иска да излапа пиленцата в гнездото. А те оплашено пищят. Замахнал Янко с тоягата си и убил змията. В това време се засенчило небето. Сякаш слънцето се скрило зад облак. А то била птицата Нога, майка на пиленцата. Щом видяла момъка под дървото, изкрещяла: ах ти злосторнико, дето искаш да убиеш децата ми. И сега ще изям. Не го изяждай, майко, записукали пиленцата. Той уби змията и ни спаси живота. Такава ли била работата, рекла птицата Нога. Благодаря ти, юначе. Кажи какво мога да направя за тебе, да ти се отплатя. Изнеси ме на горната земя, примолил се силач Янко. Харно, само че първо иди край на река. Там песат много говеда. Убий 100 бика, удари ги, очисти месото от кокалите и от кожите и направи 100 меха. 50 напълни с месо, 50 с вода. Янко направил това, що му заръчала птицата Нога. Натоварил меховете на гърба си и метнал се върху тях. Тогава тя му рекла: щом видиш чучколюна ми излиза дим, подай ми вода. Ако видиш пламък, подай ми месо. Иначе няма да можем да стигнем до горната земя. Полетели, през цялото време Янко давал на птицата Нога ту вода, ту месо. Ето вече се провидяла горната земя, а от птицата Нога и заизлизали пламъци. Бърка Янко в последния мех, а той празен. Що да стори? Без да му мисли много, отрязал от крака си парче месо и го дал на птицата Нога. След малко достигнали горната земя и кацнали в същата гора, където била колибата на побратимите. Силач Янко, запитала птицата Нога, какво месо ми даде последния път? Такова никога не съм вкусвала. Срам не срам, ще ти кажа, отвърнал момъка. Отрязах си парче месо от крака. Значи вярно е, дето казват, че човешкото месо било най-сладко, рекла птицата Нога. Изплюла месото и го залепила с плюнката си на Янковия крак. Месото веднага зараснало, сякаш нещо не било. Благодарил юнака на своята спасителка и се спуснал да догони побратимите си. Настигнал ги. Щом го видели, те се оплашили много. Паднали на колене и замолили да им прости. Ударил им силач Янко по 10 железни тояги, да им дойде ума в главите, и им простил, защото бил много радостен, че всичко свършило благополучно. Скоро се измъкнали от голямата гора и достигнали престолния град. Кралят се зарадвал до немай къде. Дал най-голямата си дъщеря на Скуби-Дъб, средната на Чипи Желязо, а най-малката омъжил за силач Янко и половината кралство за сестра му дал. Вдигнали се 3 сватби в един ден. От близко и далеч надошли най-отбрани гости. 3 седмици траяли сватбените гощавки, а после младоженците се преселили по своите замъци. Скуби-Дъб с жена си в медния, Чупи Желязо в сребърния, а силач Янко в златния. Заживели там щастливи и доволни и често се похождали да си припомнят миналото юначество. И може още да живеят така, ако вече не са умрели. Край.